В студиото на ревизия вече е заместник министърът на финансите Георги Клисурски. Здравейте, благодаря, че приехте тази покана. Здравейте. Господин Клик Клисурски, вашият проект на бюджет успя да влезе в рамката от 3% бюджетен дефицит, нужен ни за еврозоната. Преди да влезем в темата конкретно, обаче кажете ми, забравяме ли вече за балансираните бюджети и оставаме ли да работим на дефицит от тук нататък, като че ли забравихме вече какво означава това да има излишъци или поне да балансираме бюджетите си? Ами за нас а, и балансирането на бюджета, и 3% дефицит не са самоцел. А, смятаме, че в този момент а, това е най-подходящата политика. А, както знаете, в момента има доста кризи и на световните пазари, и в европейската економика, енергийната криза и цените. И съответно смятаме, че освен, че влизаме в маастрийските критерии с този 3% -в дефицит в момента, а, това би позволило и да направим една смислена инвестиционна програма на гледна точка на а, българската економика. Така че от, а, по този повод мисля, че в момента това е адекватната политика. Вие и вашия екип успяхте да съкратите малко разходи, но не и от социалните грижи. Общо ето там остана а, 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 разходната част. Взехте от министерства, взехте от капиталови разходи, затегнахте до, до посиняване работата на НАП. Има анализатори, които обаче казват, вие сте готови да вземете повече от бизнеса за сметка на най-уязвимата група като пенсионерите, която обаче и гласува. Чист популизъм ли е това, господин Клисурски? Ами няколко неща. Първо, Министерството на финансите никога не мисли от гледна точка на взимане. Взимаме от този или пък може би взимаме от онзи. А, не, в крайна сметка а, всички дънакоплаци, бизнеса и гражданите, ние всички, а, знаете, част от данците ни влизат в държавната хазна, за да може държавата да реализира определени политики, които надяваме се да са смислени за гражданите. От тази гледна точка, а, наистина не мисля, че вземаме средства от там и от сам. По-скоро това, което се опитахме да направим, прецизирахме, например, капиталовите разходи. Тоест .е. не сме ги отрязвали или взимали. А напротив, разгледахме колегите от Министерството на регионалното развитие и благоустройството 800 проекта, проект по проект. Каква е степента им на готовност, имат ли сключени договори, могат ли да започнат а, строителни работи и така свалиха тези проекти, които всъщност нямаха шанс тази година а, да се направят, каквито и да било плащания по тях. Същото е с изръжката и на министерствата. Не бих казал, че сме взели от министерства, напротив, в Министерство и ведомства, където имаше а, заложени разходи за издръжка над 40% по-високи от 22% от служебния кабинет, ние ги прегледахме и нормализирахме, свалихме малко това увеличение. И последно да кажа за НаП по тази тема и за приходите. А, не, а, надявам се, че по никакъв начин а, събирането на данъци и приходи от НаП няма да се превърне в пречка за бизнеса. Дори напротив, всъщност идеята според мен е на първо място економиката да се изсветли и на второ място да постигнем някакъв вид равнопоставеност за бизнесите. Има бизнеси, които са светли, те си плащат всички данъци и осигуровки и в момента тези, които не плащат с пълния си размер на данъци и осигуровки, един вид се ползват с конкурентно предимство, което е абсолютно нечесно и по-скоро ние искаме да действаме в посока на това всички да си плащат пълните данъци и осигуровки, които дължат. Извинявайте но кое е честното в това ДДС за ресторантьорите да остане на 9%, а за друг търговец да е 20%? Защо запазихте диференцирането, когато искате равнопоставеност между различните стопански субекти? Това със сигурност не е. Добре, нека обясня като цяло, може би политиката на данъчните ставки и кои а, се връщат на 20% и кои остават. И защо? Тъй като да погледнем цялост на въпроса. А, изначално, всъщност, ден, някои от данъчните ставки бяха свалени, отново във връзка с тези кризи, които споменах. При ресторантиорите, конкретно това беше във връзка с COVID-кризата. Например, за на природния газ и нефт бяха във връзка с енергийната криза. Природния газ сега връщаме ставката на 20%, тъй като международните пазари малко се по-успокоиха. Например, отгледна точка на хляба и някои от храните, чието ставки намалихме, за сега ги задържаме а, занижени, тъй като знаете, че от гледна точка на и на износа на зърно, и на това, което се случва в Украина и с войната, и с Аят Запорожие, все още има доста несигурност на световните пазари и тези зърни цени са сравнително високи. Затова и там задържаме за сега ниската ставка, като предложение от правителството. По отношение конкретно на ресторанския а, отрасъл, да, там за сега ставката остава на 9%, но а, това, което разбрахме от а, бранша всъщност, е, че а, тази занижена ставка им позволява те доста повече да излязат на светло. И сега, за да не е просто едно празно обещание да вземем думата им като чиста монета, а, ние залагаме всъщност две допълнителни мерки, конкретно за ресторантьорския бизнес, в допълнение на останалата 9% ставка. Първата мярка е. А, независимо от това колко души работят в един бизнес, заплатите да им се превеждат по банков път. А, нали? По този начин мислим, че... Изсветляване. Да, изсветляване най-общо казано. Другата а... ви мярка е малко странна, поне за мен. А, това означава, кога... когато не получат касова бележка, клиентите да могат да не си плащат. А... Има ли такова нещо някъде в света въобще? <laughs> да, има такова нещо. Всъщност в Гърция, мисля, че от една или две години са го са го реализирали колегите от тяхното финансово министерство и данъчни агенции. И всъщност това, което разбрахме от гръцката страна, че там е имало огромно увеличение в приходите по линия на ресторантите и ДДС-то. Нещо от порядка на между 20-30-40%. И всъщност тук много важното е, че самата, самия бранш на ресторантьорите в България а, ми се струва, че приветстваха мярката като че ли и дори имат една като кампания в... Първо я отхвърлиха, после като за в, в социалните медии да, да за изискване на фискален бон във всички сектори. Също 9% ДДС изглежда логично. Което да. Което ни Казахте обаче приходи, дайте да тръгнем на там. Залагате 1,8% ръст на економиката през тази година. Бене, бе, залага 1%. Международните институции също вашата прогноза е най-висока. Европа тръгва към рецесия. Германия, най-големият експортен партньор на българския бизнес, е в рецесия. Самата наша българска економика показва знаци на забавяне, предавката е свалена. Как очаквате такъв растеж? Добре. А, от гледна точка на българската економика, аз лично поне не виждам такива знаци на забавяне все още. И имаме намалено потребление, и имаме а, забавен ръст на БВП. Ами, а, ръста на БВП за първо три по официалните данни на НСИ е 2,8%. Да, и продължава се забавят. Виждаме го в ами... данните. Не знам и, за кои данни. За следващите точно го говорите, го, е, тъй, въпросът като... е в третото и четвъртото три месече не очаквате ли допълнително забавяне през европейските економи? Не очакваме, не очакваме. Но, както казахте, това, което ние сме заложили като среден ръст за годината е 1,8%. При положение, че ние имаме а, над 2% ръст на, на брутния вътрешен продукт през първо три месече, а не виждам аз все още от другите данни, които наблюдавам, във второ три спад... Е потребителското поведение намалява ли? Сега ще ви кажа за потребителското намаление. Тоест, това, което аз очакваме: че през първата а, половина на годината, ние ще имаме един ръст на БВП от над 2%, дори да спадне около 1% във втората половина на годината, пак би трябвало около 1,8% да го достигнем. Кои са нещата, които ни карат а, да вярваме, че това е реалистично? А, и, и всъщност защо прогнозата ни е по-висока от това, което други институции залагат, както казахте вие. Едното mm. нещо е, че а, както а, видяхте, а сега покрай а, новото правителство и това, че а, конфликта в Украина, за съжаление, продължава, а, всъщност ние ще имаме едно продължаващо завишено производство в ВМЗ Сопот и другия ни а, комплекс, свързан с а, в уръжение. Купами. Точно така. Тоест, надяваме се, Индустрията продължава да работи с силни темпове. а Другото нещо, което е важно да се спомене и то е свързано и с пенсиите, казахте потребление. Потреблението за сега продължава да е силно над 3%, въпреки че се забавя спрямо предишни периоди. Така е. Но, а, както знаете, сега от 1 юли увеличихме пенсиите 12%. А, при положение, че повечето пенсии са, за съжаление, ниски около минималната, а, това, което се получава там е, че всъщност огромната част от повишението в пенсиите влиза изцяло в потребление. И, и не се складира в банките, искате. Не, се, не се складира в банките, за съжаление. Такива са ни пенсиите, че в момента всяко ново увеличение директно отива Г в потребление. Г Говорим за пенсии. Дубката в ной вече е 11 милиарда лева. Правителствата напродължаваме промяната, сегашното и предишното са двете правителства, които така най-рязко вдигат пенсиите в България, особено предишното. Това на първо четене е добре. Само, че какво ще кажете на един млад човек, който вижда, че плаща пенсии един път през осигуровката, която законно отговаря за неговата пенсия, и втори път през данъците си, защото така плащаме трансферът от централния бюджет, е трансфер през данъците, за да изплаща пенсиите на други хора в момента. Как това е честно спрямо него? Няколко неща. А, на първо място, а, мисля, че не само на първо четене е добре увеличаването на пенсиите бих казал чисто от а, морална и социална гледна точка, а, това българските пенсионери, които са близо 2 милиона, да имат все пак някакъв малко по-достоен начин на живот, а, за нас е важно. Освен това, е на каква цена? Това, да. Освен това, а, започваме да виждаме за 2021 и 2022 година, по първоначални данни, които излизат от Евростат, а, за първи път леко понижаване на неравенството в България или поне спиране на увеличението на неравенството. Така че това също е нещо важно, което виждаме като някакъв резултат. Все пак знаете, че България е държавата с най-висок коефициент на неравенство в Европа. И сега гледна точка на бюджета, но и там дефицитите. А, в крайна сметка, към момента, така е структурирана данъчната система и въобще данъчно-осигурителната система в България, че а така, голямото перо от приходи, които идват в държавата, реално са от косвени данъци, като ДДС, например. Тоест, ние през ДДС държавата успя да събира доста, доста, повече средства, налагайки данък върху потреблението, отколкото, например, нали, върху а, труда. И в момента така е заложен моделът, че за да не увеличаваме твърде много осигуровките и данъците върху труда, а, всъщност, да, но и самия му бюджет има дефицит, но когато погледнем целият държавен бюджет, Знаете, ние излизаме на 3% дефицит, успявайки с другите приходи. Така е, въпросът да... е в честността на системата. Доверието в пенсионната система е на първо място това доверие. Масово се срещат млади хора, които казват защо се осигурявам при положение, че не е сигурно дали системата ще издържи. Понци схема ли е българската пенсионна система? Ами не мисля и не виждам такива индикации. За сега, както виждате, отново казвам, аз ги гледам нещата малко по-глобално от гледна точка на целият държавен бюджет ние правим така, че а, целият бър, държавен бюджет да е сравнително балансиран. А, въпреки дефицита тази година нямаме висок дълг. За следващите години не предвиждаме високи нива на дълг. Дефицитите ги ограничаваме в рамките на 3%. И мислим, че докато това е така, и пенсионната система ще се държи стабилно. И съответно, бих казал на моите хора, които може би се задават въпроса защо да се осигурявам. А за да не си патят, може би, като много пенсионери в днешно време, които, а, не знаейки на какви доходи ги осигуряват едно време, сега страдат, за съжаление, и над 50% от пенсионерите са на минимална пенсия. Васил Василев твърдеше, че направеният преди две години бюджет от него, който действа, действа и до момента на практика, най дълго действащия бюджет <laughs> в новата българска история, е добър, е смислен и че тогавашните му твърдение, че консервативната фискална политика не е направила бедни, е вярно. Само, че сега се намираме в ситуация, в която той самият трябва да спасява положението в държавата след действието на този бюджет. Самият той каза, че това е бюджет, който прави в момента, не е на реформите, а бюджет, който да изправи ситуацията. Какъв беше смисъл от всичко, което направи той преди две години? Въобще, вашия екип, вие бяхте тогава в Финансовото министерство, макар и не като заместник министър. Ами, първо преди две години нямаше война в Украина, нямаше енергия. Бюджетът къде? беше прият два дни след началото на войната, но това са детайли. Така е, да, да. Но беше изготвен доста преди това. Нали, както знаете, бюджетните процедури са дълги. Така че от тази гледна точка, аз със сигурност не искам а, да казвам, че бюджетът е перфектен, но със сигурност не може да му приписваме някакви косури от сорта на нали, непредвиди на войната, нямаше как просто. А, иначе, нали, от гледна точка на това дали бюджета ни е направил по-богати или по-бедни, единствено бих казал, че а, гледайки последните 10-15 години бюджетите, които бяха разработвани в България и економическия растеж, нали, не, не, бих казал, че тези така сравнително консервативни бюджети ни направиха богати, спрямо румънците, например. Тоест, за мен по-скоро това е доброто сравнение. Не бих искал да кажа, че някой бюджет ни е направил по-бедни, но дали ни прави достатъчно бързо, достатъчно по-богати. Това ли направи Румъния по-богата? Нека да обобщим въпросът последен на края. Може ли държавата през преразпределителната си роля да създаде богатство и блага? Не ли работата на държавата просто да облегчава предприемачите, така че те да създават тези блага? Оставаме с усещането, че а, така, шефът на вашия екип, господин Василев, по-скоро смята, че държавата може да има по-голяма роля. Ами, това е по-скоро философски въпрос. А, според мен моето лично мнение е, че а, трябва да има баланс. Със сигурност а, бих казал, че първостепенната функция на държавата е именно да улесни бизнеса, да създаде условия за една прозрачна конкуренция, в която най-много блага частния сектор може да създаде. В допълнение на това обаче аз лично не отричам изцяло ролята на държавата. Мисля, че при едно добро управление и при една а, разумна... И инвестиционна политика и държавата а, може да направи доста смислени неща. Така че, да, за мен лично а, ролята на бизнеса е водеща, но и в сътрудничество с държавата, която действа интелигентно. Добре, много ви благодаря. Това беше Георги Клисурски, заместник министър на финансите. Малко, много кратки реклами останете с нас, защото ще коментираме най-важното събитие от последната седмица. България най-вероятно откри природен газ в акваторията на Черно море. Останете no с нас!